Хайде да кръсна помага. Ела сега. Ела да спрям. Ти какво ще ми играеш? Номера ли ще ми играеш, а? Номера ли ще ми играеш, а? Какво сега? Ще искаш бой ли? Ема, още малко време имаш да ходя да оправя, да изглада 2 чершафа и след това боя ти е в кърпа вързан. Приключвай. Не викай не. Не викай. Ще оплаши Миленка. Ще те затворя на терас. Ето, оплаши се Миленка. Аз не обичам тате с това. Не може, бащите се обичат, няма как да не се обичат татковците. Те са си татковци. Никога не съм спал с тате. Ти не спиш с него, на твоето легло горе си спиш. Тата му винаги ми е дразнил. Той няма какво да те дразни. Сега, като заспиш, няма кой. Той си ляга, после и заспивате, двамата заедно. Ти вече... Даже сега ме дразни. Той ти е баща и се грижи за тебе. Ми ще чакаме следващото предаване, Немчо, смяна на съпрузи и ще ти уредиме с един нов татко и готово, какво толкова. Искаш ли? Даже ако може без тата.